Здравейте, аз съм Съпчо и това е моят Survivor свят на пак мода Feed the Beast. Това е моята къща и нека да я разгледаме. Ще влезем вътре и горе по етажите, за да видите. Това е моята къща. Тук няма нищо особено, просто декорация, колони, това леко басинче, тук е полюлей, нищо особено. Това е storage room. Тук са всичките барели с айтеми. Тук са останалата част от айтеми в честови, там също. Тук е леглото ми, системата за разпределянето на айтемите. Тук са събрал книгите, които скачвам в различните ейджове. Ето колко съм обиколил. Някои съм търсил руди, други просто съм обикалял, за да намеря нещо. Голсто, кристали за портали. И ето тук за да мога да се направя Quantum сета, си играл доста с тези машини, за да може да се направи компресор, рециклер, мас фабрикатор. Това е. И сега ще ви покажа как изглежда къщата от високо. И ще направим нещо по нея. Това са солар панел. Каквото и сега. Абе, сигурно се досещате. Ето как изглежда къщата отгоре. И сега мисля да направим тези нещо като прозорци, за да не се виждат вътрешните работи. Ще ми трябват тези. Oh, 20 блока едва ли ще стигнат, нека направим доста още.
49 блока. Нека ги сложим. И ако не стигне, ще направим още. Но сигурно сега няма че ще стигне. Така, поне няма да се вижда много от това, което има вътре в стаите, защото не изглеждаш просто добре в видео. Сами виждате, не е така горе-долу. Няма да се вижда всичко, което е вътре. Ще свърша, довърша всички прозорци и ще ви покажа резултат.